Здравейте хора, днес ще отваряме пак пакет, но този път стич пакет. Има пак 10 карти, дайте да видим какво ще ни се падне. Чакай да го отворя. Готово. Тъй като пакета на Brawl Stars. И сега чакайте малко. Извадя ги. Дайте да видим какво ще ни се падне. Първата карта. Ето тази, ама аз не ги знам от Stitch хората как се казват, тъй че не им знам имената. Ако някой ги знае, напишете им имената вдолу в коментарите. Те, ето такова Stitch. Такова. Това и това малко ми изглеждат едни и същи. Не знам вие как си мислите, ама просто това е седно по-анимационно от това. Вижте как е, вижте там как е. И такова се падна. Ето и такова стичи с момиче. Ето такова стичи, дето излиза седно от стената. Ето такова стичи, дето е в Покемон. И последното стичи, ето е това. Трето е замаяно. Надявам се да ви е харесало. От мен е чао.